Да поговорим и за ремувърите, понеже знаем, че има няколко вида ремувъри. Какъв е подхода и с какъв точно най-добре се премахва такъв случай с Значи, с избора на ремувър по-скоро зависи не само от пигмента, който е имплантиран, а от кожата и от състоянието на кожата. Сега, аз като общо съм фенка по-скоро на ремувърите с киселини, защото са доста по-безопасни, доста по-контролиран е процеса при тях и за мен лично дават много добри резултати, без да получаваме увреждане на кожата. Разбира се, ако ги нанасяме правилно. Защото изключително много белези последните години има от ремувър, толкова много, колкото не съм виждала от никакъв вид перманентен грим и от лазер също. Сега, другите алкалните ремувъри се ползват аз лично ползвам много рядко, при много плътна кожа, устойчива и много стабилен пигмент. Мисля, че на всички ни е ясно, че с ремувър работим тогава, когато не работи лазера, тъй като там винаги процесът е много по-бавен. Знаете, ремувъра не действа на самата пигментна частица, той разбива капсулата. И работим само в случаите когато се налага да премахваме титаниев диоксид, при жълт пигмент или при много светли остатъци. Но относно въпроса, избора на самия ремувър по-скоро зависи от състоянието на кожата и от издръжливостта, така да кажа, на кожата. Ремувърите, които са солеви разтвори, аз изобщо не ги ползвам, за мен те просто нямат абсолютно никакъв резултат и е излишно да перфорираме тази кожа с нещо, което за мен не работи. Кога най-често травмираме кожата и как се получават белези и при лазер, и при ремувър? При лазер, мисля, че най-вече белези се получават при едни сериозни изгаряния и при така наречения пробив на кожата. Когато не е контролиран дълбочината, на която ще попадне лазерния лъч. И ако имаме рани, някакви кръв, лимфа, защото и това нещо съм го виждала, при всички положения е голяма вероятността да остане белег. Но тъй като ремувъра се счита за по-безопасен, там наистина от моята практика, това, което виждам, много повече хора с белези след ремувър, отколкото след лазер. При ремувъра, за съжаление, няма определен брой на минаване върху кожата или определената дълбочина. Там наистина трябва опит и усет, за да спрямо конкретната кожа, спрямо конкретната плътност и състоянието на кожата, ние да преценим на каква дълбочина ще влезем и кога да спрем. Защото ако спрем твърде рано, съответно няма да имаме ефективност. Но ако продължим да работим при положение, че вече кожата ни реагира и ни показва, че до тук е нейния праг, ние ще направим белези изключително лесно. Защото даже киселините ремувъри, те са слаби киселини, нали, млечна или гликолова или комбинация от двете, 10%, това е слаба киселина, но вкарана с машината за перманентния грим, с иглата, тя работи на съвсем различен принцип. И наистина това, което е най-важно, да следим просто състоянието и реакцията на кожата, буквално да я слушаме докъде ни позволява да стигнем. И пак казвам, по-малкият проблем е да нямаме ефективност, отколкото да навредим на тази кожа, защото образувани веднъж белезите върху кожата изключително трудно се третират, а за нанасяне на нов перманентен грим нещата са много сложни, никога не може да получим ни добри резултати, такива каквито бихме могли да получим при здрава кожа. Коя техника е по-удачна за обработка с ремувър? Ръчната техника или с машинния метод? Или това зависи от типа кожа? Не знам колко ще бъде коректно да отговоря, защото аз като цяло никаква ръчна техника не долюбвам. За мен лично машината много по-контролирано работи, така че специално за ремувър пък съвсем не виждам смисъл от ръчното нанасяне. И веднага ще обясня защо, нали, защото ще ме апострофират със сигурност колеги, които са фенове на ръчната техника. При машината минимум ние имаме вибрация и посредством тая вибрация ние усещаме кожата много по-добре, отколкото при ръчния метод. При ръчния метод тук е само и единствено нашата дясна ръка и малко на магия се случват нещата,
каква дълбочина влезем. Ремувър, пак казвам, много опасен и не би следвало да рискуваме по този начин. Така че аз съм 100% за машина. Да се върнем отново към белия пигмент. Ако трябва да забраниш нещо на начинаещите колеги, какво би било то? Аз категорично както преподавам, това нещо го показвам, че не се ползва и не се прави камуфлаж на белези. Защото даже преди, между другото, 3-4 години това беше спряло вече. Сякаш го нямаш. И тук последната година пак се появи тази глупост, защото за мен това е чиста глупост, да се прави камуфлаж на вежди. И даже в момента ме питат, нали, и мои студенти ми изпращат разни клипове, какво мислиш за това, защото ти беше казала да не се прави, все още мисля абсолютно същото нещо. Така че аз винаги предупреждавам, това е просто такъв пигмент не трябва на абсолютно никой начинаеш, освен на, и не само на начинаеш, само на хората, които правят камуфлаж по принцип, камуфлаж на белези или някакви супер специалисти, които биха могли да направят камуфлаж на вежди или на устни, които вече няма наистина какво да се направи. В България аз знам само за един такъв специалист, така че оттам нататък мога да обобщя, нали, и да кажа, че това нещо не се пипа. Едно време, когато аз почнах да работя, това е било 2015, ние в нашите китове, тези началните китове, които имахме винаги такъв камуфлажен пигмент. И така ни учиха, ако нещо излезеш, ако нещо сбъркаш или ако дойде опашка, която не е на място, ти си я маскираш, нали? Един път съм го правила тогава и видях какво се случва във времето. Така че, смисъл, това дори не че е забранено, то просто е абсурдно, нали? Особено на тези, които работят за години, им е пределно ясно, че това нещо не се прави, но ние това го обяснявам по-скоро за начинаещите, които наистина не знаят какво ще се случи и когато видят някой с опит да го прави, нали, те си казват, може би са окей нещата, не са окей. И аз това казвам, нека да излезе някой, тези, които го прави, да покаже след години как изглежда това нещо, как изглеждат тези камуфлажи по веждите и какво се случва с тях. Да поговорим и за истината, за резултатите. Защо толкова много колеги показват работата си веднага след процедурата? Много рядко показват след време, примерно след 6 месеца, след година или след 2, как стои пигмента. Защо се получава така? Това е много интересен въпрос и все повече от клиентите ги вълнува това нещо. Сега аз не мога да кажа защо не показват заздравели резултати след време. Аз виждам на някои колеги, които показват резултати след преди ретуш по-често, но след години, но те са изключително малко. Не бих могла да кажа, нали, че може би няма добри резултати. Аз лично в последно време точно това се стремя да показвам резултати след години. И да, наистина има неща, които не са перфектни, но всъщност клиентите трябва да знаят как изглеждат. И аз не качвам, вече даже нямам този стремеж да качвам инстаграмски снимки, нали, те продават и тези снимки по принцип след процедурата те продават много повече, но те не са реалността. Нали, реалността е това как изглежда на жените, които са в живия живот, които ходят по улиците, как се държи пигмента след години. Мисля, че всички вече имаме опит с най-старите пигменти, с които работехме. Нали, всички знаем, че те посивяваха. Така, после се обърнаха нещата, отиде една друга вълна, която почнаха да се рекламират само минералните пигменти. Там има други проблеми. Така че, нали, не може да обобщаваме. Но въпросът е, че аз също апелирам да се качват резултати след години. Защото това е единственото реално и вече клиентите са доста по-ориентирани и те това се научиха да гледат. И да питат, може ли да ми покажете как изглежда това нещо след време, защото това е единствения. И единственият добър резултат е за здравелия. А най-добрият е този, който изчезва в годините, нали? Това е най-добрият резултат, така че не мога да кажа кой защо не качва. Аз това казвам на мен напоследък, дори това ми е стремеж и основно качвам такива за здравели резултати след години. Можем ли да кажем тогава, че показването на пресните резултати е по-скоро маркетинг, отколкото заключение? Абсолютно. Като цяло, тук последните няколко години, 3-4 може би, нещата се отидоха тотално към маркетинга. Снимките са много
как да кажа, дори да не са обработени, нали, се хващат най-добрите ъгли, снимат се красиви модели, но нещата не изглеждат реално точно по този начин. Но аз мисля, че вече има обратна тенденция, тъй като търсенето на клиентите е такова и до някъде този маркетинг работи с тези снимки, но не на 100%, защото такива супер модели са много малко и нали, ние обикновено ги ползваме за модели. Нашите клиенти не са такива и те, когато погледнат една такава перфектна снимка, те си казват, да, обаче аз няма да изглеждам по този начин, ако си направя вежди, устни, очна линия, каквото и да било, нали, защото аз не изглеждам така. И така, че когато вече видят резултати на реални жени, нормално изглеждащи, са много по-склонни и тогава да разбират, че всъщност може да изглежда перманентния грим добре и на, примерно, и на зряла кожа, и на не суха идеална кожа и много по-добър маркетинг е според мен това дори вече. Така че апелираме да качвате по-скоро натурални снимки на вашите клиенти, отколкото само супер модели. Да, може да имаме портфолио, нали, задължително е да имаме и такова портфолио, но не само на него да се уповаваме. Понеже спомена и минералните пигменти, колко процента от крайния резултат зависи от пигмента и колко от ръката? Ами, да кажем 50 на 50. Защото ако имаме един много добър пигмент, но не знаем как да го нанесем, няма да имаме кой знае какъв добър резултат. И обратното. Обаче, ако имаме перфектна техника, но пигмента е много сложен за имплантиране, макар че вече тук последните години се изчистиха малко тия неща с минералите да са толкова сложни, или не заздравява добре, в този случай не ни върши работа. Затова за мен лично е 50 на 50, нали, трябва ни и идеална техника, трябва ни и много добър пигмент, за да получим в крайна сметка един страхотен резултат. Може ли един слаб артист да компенсира с добър пигмент? Не. За жалост, но обаче, ако е слаб артиста и пигмент е лош, тогава нещата вече стават изключително трудни. Тогава се вижда. За жалост пигмента не е достатъчен, но пък нали, малко ще смекчи щетата.